Така. Добре, защо ги снимаш тях? Вижте кой ни столква. Айде, ела. Така, днеска имаме сватбено шоу 4, но не с тези 4-мата. Да, ние сме аутсайдери. Не с... Стойте тук. Ще сме с Вики, Лили, Деси и аз. Ще правим за първи път от много време насам сватбено шоу с 4 души, което ще е странно. Тук са Геши и Рали, които ще тренират, защото утре е първото шоу на Рали ever. Ще се втосвам Рали. Така ли? Значи трябва да снимате от тогава. Аз нямам. Имаш двойна задача Ще ги фана. да снимаш. Да. Имаме клипче и от първото шоу на Геша, аз го бях качила. Геше вече е бил се втосан. Той дори вече е известен, искат на автографи по улиците. Не от моя канал. Но да. Марти и Дидо са зад нас. Марти и Дидо са зад нас. Да зад нас са Марти и Дидо. Те имат друго участие и ние просто се засякохме е така Случайно, между по другото. пътищата на България. Какъв е шансът да засечеш друг екип от дивидите? Аз така си казах, виж какъв красив Пасат. Сигурно е нови 9 TDI от 98-99. Виж каква осанка има. Виж каква фигура. Виж какъв цвят. Виж колко добре работи и не хвърля черно отзад. И в този момент това е един от нашите Пасати. И после установихме, че вътре има и много хубави хора, освен че колата е перфектна от всякъде. Поздрави, Марти и Дидо. Да. Поздрави на Марти и Дидо.